Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал Биология за всички! Днес ще се запознаем с няколко интересни факти за термитите. И така, как изглеждат термитите и какво е тяхното латинско име? Термитите са насекоми, които много приличат на мравките, но всъщност са родственици на хлебарките. Тяхното латинско име е изоптера. Те имат 6 крака и могат да носят много повече от собственото си тегло. Научените са познати над 2900 вида термити. Големината им варира. Гигантските термити са около 20 мм, а останалите около 2 до 3 мм. Те са бели до светло-кафяви на цвят. Имат меки телца и обичат топлите и влажни места. Те не преминават през пълна метаморфоза като мравките, а през частична. Ларвите се обелват няколко пъти, докато се превърнат в зрели насекоми. Второ. Къде се срещат термитите? Термитите се срещат главно в тропическите пояси, но могат да оцеляват и в други географски ширини. Трето. Как са организирани термитите? За тях е характерна строга йерархия. Най-важна в семейството на термитите е царицата майка. Тя снася яйца, като прави от време на време почивка, за да се честосва с мъжки екземпляр. Отделена е в специална клетка, която се охранява от войници. Важна група в колонията на термитите са войниците. Те пазят цялата колония от нашественици и врагове. Най-вече други инсекти, като мравките. Най-многобройна е групата на работниците. Те намират храна и я носят в термитника. Освен това, те изграждат нови клетки в термитника. Една част от тях чистят клетката на царицата майка и на царя и отнасят яйцата, които имат нужда от подходящо място за развитието си. Има и една малка група от самки и самци, която всъщност се занимава с роенето на термитите. 4. Колко дълго живее брачната двойка? Според научни изследвания, най-дълго живее царицата майка заедно с царя. Тази брачна двойка е моногамна и дълголетна. Заедно те прекарват около 10-11 години. С какво се прехранват термитите? Термитите се прехранват с храни, съдържащи целулоза. Обикновено това е дървесина. Много обичат предмети, направени от дърво. За голям късмет на човечеството, повечето видове термити усвояват мъртва дървесна маса. Тези от тях, които се хранят с жива растителност, са рядкост, но са голяма напаст за фермерите в Африка. Те унищожават годишната им реколта за броени часове. Този опасен термит е мозамбикският термит. Останалите се хранят с мъртви корени, листа и плесенясали клони. 6. Как се окислява целулозата до глюкоза? Учените са открили, че освен ензимите в храносмилателната система на тези насекоми, съжителстват множество бактерии симбионти, които разграждат целулозата до лимонената киселина. Освен целулозата, термитите складират в жилищата си и гъби като резервна храна. 7. Как се размножават термитите? Царицата майка снася около 30 000 яйца на месец, които са оплодени от царя. За разлика от мравките, от техните яйца се излюпват ларви, които по-късно чрез белене се развиват до зрял термит. 8. Какво се случва, ако царицата майка умре? При внезапна смърт, царят произвежда феромони, които насърчават развитието на вторични царици. От няколкото потенциални царици, една единствена поема брачната функция. 9. Кога се рои колонията? Колонията се рои, когато постигне стабилност в течение на 5-6 години.
Тогава репродуктивните цар и царица произвеждат феромони и те стимулират възпроизводството на алати, летящи репродуктивни термити, съответно от мъжки и женски пол. Тези летящи термити излизат от колонията и търсят подходящо място за основаване на нова колония. Като намерят нужното място, те се чифтосват и отглеждат сами първото си поколение. Едва тогава загубват крилата си и се превръщат в деалати. От това първо поколение от ларвите се развиват работници. Работниците поемат работата за следващите потомства, като чистят покоите на краля и кралицата и им носят храна. Когато колонията се разрасне, възниква и третата каста – от войници, които имат задачата да пазят термитника от врагове. Войниците разполагат със специални жлези, които произвеждат отровна течност. В крайен случай, когато не могат да се справят с враговете си, те се жертват, като се самоубиват, откъсвайки главите си. Резервоарът с отровата се изсипва върху нашествениците и ги убива. Често войниците запушват постъпите на термитника с телата си, при което също загубват живота си. Как се регулира броят на кастите в термитника? Царът и царицата произвеждат феромони, които стимулират развитието на работници, войници или алати. Крилати репродуктивни термити. 11. Кои касти са репродуктивни и кои не са? Колонията на термитите е многохилядна, дори многомилионна. Репродуктивни са само царят и царицата. И алатите. Това са новоизлюпени крилати репродуктивни термити. Алатите се излюпват едва когато колонията достигне голяма стабилност. Войниците и работниците са нерепродуктивни, а също така и напълно слепи. 12. Каква е ролята на термитите в екосистемата? Термитната колония е пример за добра социална организация. Чрез своето хранене, термитите почистват горите от дървесни отпадъци и шума. Те допринасят за хигиената в гората и за тревените местности. Ако учените успеят да разгадаят и механизма на разпада на целулозата до лимонена киселина, това може да доведе до решаване на енергийните проблеми, пред които е изправено човечеството. Слушахте няколко интересни факти за термитите. За нови клипове с образователен характер се абонирайте. Бъдете здрави и усмихнати!